Здравейте на всички разбирачи. Искам да поговорим по една много интересна тема, именно представянето на българския национален отбор. Лично гледах малки откъси от матча с Ейре. Да, 2 загуби. Ще кажете, много сме слаби, незначителни сме, най-лошият президент имаме на БФС и ние сме кръгли нули. Така, приятели. Това са пълни глупости. Момчетата са млади. Искам всички разбирачи да остават коментари да остават своето мнение в коментарите си и да видим какво мислите вие. България никога не е била футболна сила, само да ви кажа. Имаме едно участие, едно четвърто място на световно първенство и това ще ни остане за вечни времена, ще ви кажа. Тогава просто звездите се наредиха. Имахме страхотни футболисти като индивидуални футболисти, страхотни качества. Пак да не забравяме, че те всички са продукт на Българската комунистическа партия. Имам предвид и бяха в един друг строй, израснали като спортисти. И това световно първенство 1994 година, което станахме четвърти в света, беше още продукт и остатък от една друга държава, от една друга действителност, когато ние бяхме икономическа, спортна и световна сила. Тези времена никога няма да се върнат. Избийте си го това от главата. Така. Хора, какво ще кажа аз? Отбора, момчетата са млади. Ако се работи с тях, има шанс. Първото което. Имат желание. Второто което. Трето което. Просто имаме явно слаби постове. Незначителни грешки в защита и головете идват. Вратарчето не може сам да изкара положението. Няма как да стане нападател вратар. 90% тези положения са голови. Много малко вратари сме имали, които са вадили такива положения. Фиксирам Бой Михайлов и един-два други вратари, като Владо Стоянов и може би и малкия Михайлов не беше лош също. Ники. И това е. И не знам какви сте вие разбирачи и не знам какво постоянно търсите под вола теле, ама нашите не играха, ама нашите това, ама нашите онова. Момчетата толкова си могат. С тези ресурси, с тази школа, с това първенство, много сме си добре. Избийте си от главата, че България е световна футболна сила. Аз не мога да разбера такива разбирачи, дето само панкет и мрънкет и се са недоволни. Разберете едно. Тази омраза, за да може да се раздели футболния съюз там за едни парички и за да може някой да вземе нещо да прилапа, цялата гняз и омраза се излива върху момчето от националния отбор. Имаме единици, които играят наистина много добре, но като цяло отбора ни е слабичък. Трябва работа, трябва инвестиции по тимовете, трябва работа с подрастващите, тогава може да изкараме някакъв що годе сносен отбор. Момчета играха перфектно и в първи и във втория матч, като във втория матч даже поведохме с супер готин гол. Момчета играха супер готино, с много хубави подавания, 2 фатални грешки, 2 гола ни вкарват. Това е футбол, е това. Някой път грешките веднага биват наказани, също така и какво да ви кажа? Нормално е. И може да ви кажа, че нямахме никакъв спортен шанс, никакъв късмет. В двата двубоя абсолютно никакъв късмет. Това е спортна кръщина. Аз съм бил спортист дълги години и мога да ви кажа, че понякога наистина трябва и малко доза късмет. Така че, приятели, спрете да псувате, спрете да говорите глупости за националния отбор, за управата, за шефа на БФС Гонзо. Като не съм го харесвал никога като футболист, за мен той беше едно дърво, един дирек, в който се удареше топката, но фактите говорят. Има в световен мащаб също такива футболисти, като един Бензема, който не ставаше чеп за зеле от него. В момента е топ звезда. Нали? Който разбира от футбол, ще ме хване за какво говоря. Така че, приятели, наслаждайте се на играта на националния отбор.
Момчетата имат желание да са живи и здрави и да продължават. Не все така, дано дойдат и победите. Също така, да го поговорим за треньора. Отличен треньор. Човека работи с това, което има. Колко пъти няма загуби. Няма загуби, но няма и победи. То равния не е толкова голям успех. Така че, мога да ви кажа един друг факт. 2003 година Интер Милано завърши без загуба в първенството, ако си спомняте, но не станаха шампиони. Милан стана шампион. Така че равния не дава толкова много шанс в футбол. Пожелавам успех на момчета, дано са живи и здрави и дано селекционера и БФС намерят точния подход, точния начин за работа, да засилят малко за защитниците, трябва да се работи с защитата и мисля, че ще дадат успехите. Браво на момчетата, играха си много сносно. 2 загуби, мал шанс. Приятен ден и успех от мене, разпространяйте това видео и пишете в коментарите какво мислите вие. Чао и успех!